Хера? Хера, Хера. Аз исках да такова, ама много е късга вода, не мога. Е така я вода на човек, умирам. И бък щяха да изкарат страшно. Да, направо е... Тя, нали ти казвам, сега беше поотслабнала хептен, докато задница, предница, то. съм виждал. По-голяма глава има. Колкото това бе, мъжки е мина го на височина бе. Няма го мине. Ама цвета тук, не съжалявам, Това е защото чупченка като... каза. Да, много злобно. Това е като... Хера? Добре, ма душите, защо?